Здравей, казвам се Антон. Приятно ме се запознаем. Здравей, казвам се Майк. И на мен ми е приятно да се запознаем. О, какво бе това? Ти говориш за брат и ти говориш за мен. Брат, дори не знам кой е брат. Хей, това не бе много приятно. Битка, Няма битки, бара. Не, аз чакай да моля ви се, не се тървайте, моля ви се. Айде, моля ви, бийте се, моля ви се. Не, може отбавите, моля ви се, просто какви пари. Моля ви се, не се тървайте, моля ви се, бе. Искаш да чуеш нещо? Ти си идиот! Напитката ще струва 10 лева. Да, напитки да бара, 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 да. Ей, махайте се! Махайте се! Бе, ето го плана, ще оберем магазина. О, не, ломата се. О, не, приятел! Приятел, добре си. О, боже, добре ще му подпалим, ще го загине. Айде! Моля ви се, не, чао.